Здравейте, приятели! Аз съм Мари Минчев. Често ми задават въпроса: има ли енергиен вампиризъм и какво представлява той? Да, за съжаление има енергиен вампиризъм. Това са хора с ниска вибрация, с лоши помисли и чувства, които искат по всякакъв начин да живеят добре, да са здрави, да са успяли, да са щастливи, без да полагат усилия за това. Обикновено са хора с ниска вибрация и тия хора взимат вашата енергия, късмет и благословение. Затова е много внимавайте с какви хора се срещате, как комуникирате, по възможност ги избегвайте. Тези хора, освен че ви взимат късмета, те ви унищожават и здравето. Когато ви вземат енергията, тялото ви няма по какъв начин да се развива, няма по какъв начин да се възстановява и някои слаби части от тялото ви почват да се чупат. Когато се щупят тия органи, човек се разболява. Когато постоянно да има такива хора около себе си, обикновено краят е фатален за човека, който му се взима енергията. Затова ви моля, приятели, внимавайте с кой и какво правите, по какъв начин комуникирате. Дръжте ги на страна такива хора. Вие нямате полза от тях, те имат полза от вас. Внимавайте. Да обичам ви, до